Здравейте на всички от YouTube. Аз съм Пепи. Това е ключа на GTA San Andreas. Така, започваме нова поредица. И да. И. Бем Хикс. Уау. И на къде трябва да отиваме смисъл? What? Сигурно там къде ни... пише CJ. Не знам. Сега ще разберем. Ох, чакай, че се пребих тук. Аз много не внимавам. Газ. Мисля, че... Fuck you! Окей. Гростроид. О, вау. Някакво оръжие си намерихме. Мисля, аз знам къде си. Къде има оръжие в градовете. И да. Ще махаме кътсцените, защото сте гледали тази игра. И да. Аре бе. Газ. What the fuck? Nee. Газ. Fuck. Аз тук нещо се забавих. Окей. Казвам... Да. Ще има поредица на... та игра. Фак. А, what the fuck? Кости. Хъда, вау. Сега ние трябва да сме... Опа! Е, тука направих грешка. Не. Фак, аз тука трябва да съм първи, без да искам отиснах. Слезах. Mission pass. Respect.
Окей, уважение ни дадоха. Вау. Там, да. Това е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало и ако така дайте лайк, дислайк и... И да. И... Всъщност не знам, аре, не се е, че е така и... До следващия клип, да много ви е харесало и... Ба-ба! До следващия епизод на GTA San Andreas. Аре, бай!